Свети благоверни цар Петър Български. Свети благоверни цар Петър Български, 927-969 година, бил син на цар Симеон Велики и внук на покръстителя свети цар Борис Михаил. Някои български историци възприемат съобщението на византийския летописец Лъв Дякон, че като узнал за победата на киевския велик княз Светослав над българската войска в 968 година, цар Петър получил апоплексичен удар, вследствие на който и починал на 30 януари следващата година. Но местни старобългарски паметници твърдят, че благоверният цар Петър, след като се отказал от царския престол, приел монашество и ревностно се подвизавал в някакъв манастир на столицата Преслав, където и мощите му лежали нетленни подир смъртта му. От благочестива жажда той, като човек боголюбив и благочестив, бил в Средец, София, и оттук тръгнал по стръмната и недостъпна планина Рила да търси светия пустинно жител Йоан. И само поради непристъпността на местожителството му не могъл да се срещне лично с него, а само отдалече видял запаления огън на преподобния, който пък видял отдалече неговата шатра и си разменили писма. Известни са и неговите писмени връзки с прочутия на онова време византийски подвижник свети Павел Латърски. Навярно той съставил известен брой прекрасни поучения с нравоучителен характер, чийто автор именува себе си Петър Монах, Петър Цар, Петър Някой си, Петър Черноризец, Петър Недостойни. До наше време се запазили две служби, съставени в негова чест, навярно към края на 10 век. Ръкописът на едната служба се намира в българския Атонски зографски манастир и съдържа непълен канон и светилния на утрената, а другия ръкопис е собственост на Белградската народна библиотека и съдържа няколко стихири на вечернята и утрената. За светите мощи и за гроба на благоверния цар Петър сега нищо не ни е известно. От много древни времена той е наречен светец. В българската летопист от 11 век, в грамотата на цар Константин Асен от 13 век, в житието на зографските преподобно мъченици от същия век, в известния пролог на Станислав от 14 век, в Драгановия поменик на българските царе и прочие.